Е, това не го бях виждал от миналото лято. Разкалките да бачкат. В момента не знам колко градус е, страхотна жега, не се диша. Кефа се чета, Ксантия има климатик. Съм го надул и пак е жега. А, и тук са били пуснати прескалките. Те може би са ги пуснали само да ги пробват, защото от миналата година не са пускани. Ходих в магазина си на пазарувам. Така бандата. А, е много весело.